във връзка с 100 годишната от обявяване на независимостта на България беше ни предоставена и тази възможност единодушно на Българския хоров съюз, на хоровете в Българския исторически съюз, да организираме юбилейното издание на песенния празник. Смятам, че това ще бъде едно от значимите ни прояви през 2008 година, както разбира се и с тези държавни първенства, които ще проведем съответно в партньорството с федерациите по съответните спортове. Друга голяма проява, която казах, ще бъде тази на Алпийския клуб с изкачването на връх Елбрус в планината Кавказ. Традиционното изкачване на балканските първенци от клуба по пешеходен туризъм през тази година те са се насочили към планината Дормитор и връх Боботов кук в Черна гора. Това е първенеца на Черна гора. До сега те така успешно успяха да изкачат върховете на най-високите върхове в Гърция, Румъния, Македония и сега предстои тази тяхна инициатива. Друго, което ще се случи в нашата програма, това са традиционните ни летни обучителни лагери и семинари с учителите, организатори на ученическия туризъм в училищата, с които работи туристическо дружество Трапезица. Надяваме се те да се увеличават. С възможностите, разбира се, и на това, което Българския туристически съюз като организация може да осъществи в своята учебна база на Мальовица. Един поздрав или апел към всички наши зрители? Туристическо дружество Трапезица, както казах, има много бележити годишнини в своята история и събития. Значи, едно от тези събития през 2008 година ще бъде 105 годишнината от първата инициатива на благотворителност в полза на залесителни мероприятия в района на Велико Търново. И аз бих апелирал към всички: участвайте с твоята лепта в подкрепа на инициативите, не само на нашето дружество, разбира се, на всички обществени организации във Велико Търново. Смятам, че това е правилният път в взаимоотношенията между хората, за да бъдете по-щастливи и по-здрави. Много благодаря, господин Димитров, за това гостуване. Уважаеми госпожи и господа, така приключва моят разговор с господин Георги Димитров. Останете с програмата на сутрешния блок.